Да, слухаме, ме тръгвам. Браво! Имаме голямата награда. Браво, бе, човек! Днес правим най-големия безплатен магазин в България. Над 800 продукта напълно безплатно ще може да си вземете тук. Отвън вече чакат над 100 човека. Миналата година бяха 500, сега очакваме да се изсипат още. Всеки си тегли билетче, взима едно билетче и каквото му се падне взима от стената. Имаме над 40 въдици, макари, боксове, сетове с въдици, воблери, над 200 американски воблера. Имаме всякакви неща, които ще видите след малко. Айде, пускаме тълпата. Едно, две, три! Айде, влизайте По трима! Влизайте! Един, двама, трима. След малко и останалите. Ето го, първият печели ваучер на стойност 50 лева от магазина. Браво, 50 кинт. Честит! Най-доброто! Може ли снимка? Може, разбира се. Давай, влизайте, трима. Следващите. Давай, тегли си първо ти. Какво ти се падна? Покажи го. Супер, клатушка на Golden Catch. От нашите приятели от Golden Catch. Честит! Браво, печелиш си Първия Ливингстън. първия Ливингстън. Браво, примамка робот издава звук. Когато и да ти спре звука, може да си я смениш с нова, но и дават гаранция 5 години на тая примамка на Ливингстън. От кога сте фенове на канала? 2 години на миналата. Кой ти е любимия клип? Стига, бе, а на тебе? На мен ми това кетовите на Дунав. Добре, отиваме на Дунава тогава. Силикони на Golden Catch за костур. Да видим твоето какво е. За големи бели риби и штуки. 121! Тримата с Ливингстън. Чай, те са за снимка. Следващите трима да влизат. Силикони от тако спорт. Добре, че ми се падна. Ето, заповядай на. Супер, падна ти се воблерче от Филстар. Браво. Това са японски силикони от нашите приятели от Aqua Sport N. 232. Ето, заповядай, стегли си. Едно! Номер едно печели Invictus. Invictus. Ето го. Да. Заповядай. Браво. Браво, брат. Спечели си въдица, може да отвориш да я видиш. Първата въдица, супер. Дай да се штракнем. Здрасти. Тебе, кой те научи да ловиш риба? Видях канала и почнах от него да се занимавам. Супер, браво. 24. Подирам, че са очила Лич. Браво, печелиш очила Лич. Трябва да си ги носиш. Коя ти е любимата риба на тебе? Басова примамка. Моля? Да, има и лайв сме в TikTok. Хора, давайте рози да има за коледни бонуси. Спечели си примамка от Геле Капацитето за штук. Коя ти е любимата риба на тебе? Штук. Браво. На какви риби са кефищи? На штуки и сомове. Штуки и сомове. Той си штукар, да. Штукарче ли е? Да, видим какво ти се падна. 8. Вече си и лайт. Честито. Спечели въдица. Аз не си търсих лайт. Браво. Тък му вече си имаш и лайто. Крис ще ги вика, разбрали? Няма да ги викаш ти, бе. Теглете си. Кои са ви любимите клипове на канала? Да. Когато пък карахте един ден на остров в Черно море. Ето, на тебе ли ти беше за Черно море? Да. Това е за Черно море. Браво, силиконите на Rocky. Аз ти как спеш? Супер. Какви риби ловите вие? Штуки. Штуки? Най-вече. И ти ли штук? Браво. Къде ги хващате? Да видим дали ще ви се стегне примамка. Всяка седмица ходим с един приятел на Панчарево. Да. На Молива няма. Да бе, ама пак те са трудни, ама поне се учите. Golden Catch от нашите приятели от Golden Catch, клатушка. Боби, номер 9. Браво, Роби! Айде, честит. Браво. Вече ще имаш и за... каква въдица ти се падна? От нашите Twitch Fishing Invictus. Браво, вече ще имаш и лайт въдица за костури. Супер. Точно така, каква ти трябваше. Нали? Така, каква ти трябваше. Браво. Айде, пичове, успех и големи штуки да хващате. Айде, чао. Кой ви запали по риболова вас? На тебе, дядото. Браво на дядовците. Да са живи и здрави. Само тайни. Тези са подарък от маркетинг агенция Digital Lumos. Това са нашите цветове на само тайни, те ги подаряват на децата. 722.
А някой от вас? О, я виж! Имаме голямата награда. Браво, бе, човек. Браво. Я отваряй да видим какво има вътре. Моля. Въдица, макара, влакно, флуорокарбон, карабинки, клатушка и воблер. Общо взето. Браво. Здрасти, как се казваш? Серафим. Миш съм аз, приятно ми е. Тебе те помня. Ти си идвал от миналия, нали? Здрасти. Здрасти. Супер. 760. Више, Да. 718, виж. Браво, Спечели си аквариум от Аквариум БГ. Имаш ли риби? Не, ама има. Вече ще имаш. Няма да купуваш, сега ще ти хванем. Печели си аквариум от Аквариум БГ. Баски. Това е на най-тлъстите. Остачките ще ги помня. Ето първата остачка. Дай така, хоп, ето я. Дръж пликчето. Дай. Две златни или една? Айде две. Две ли искаш да му дадем? Добре, айде. Тлъста. Ей. Хванах вече. Значи аквариума има всичко необходимо. Виж, има си помпа, вградена лампа. На Аквариум БГ може да отидеш и да ги посетиш и в YouTube. Има как се стартира аквариум и как да се грижиш за рибките, така че оцелеят. Сега бързо във вас да не замръзнат, въпреки че тия държат много. Браво! Айде, честит! Беше? Я гледай какво печелиш. Спечели макара! Макара. Браво! Честит! Здрасти! Ей! Добре. Ти кое харесваш? Лефер? Да. Браво! Може ли снимка, моля? Може, разбира се. Ти викаш за снимката си дошъл. Значи имаш със всичките ни снимка. Браво! Коя ти е любимата риба на тебе? Стървате. А кой те запали по риболова? По принцип баща ми малко ме запали и след това ти. След това си гледал клиповете. Доста горе е запарила. Тегли си. Боби? 11 ли ти си падна? Гледай къси късметина днес. Падна ти се от Акваспортен, нашите приятели ти се падна. Мустик, тая е точно за Герман, за пастървите ти е идеална. Браво, бе, човек. Страшен късмет. По-голяма късметина днеска. Браво, Янакс. Рибки. Искаш ли рибка? Боби, ела да му хванеш рибка. Каква искаш? Ей, тая е много красива. Хвани каквато и да е. Да, ета. Тая. Как си пусна пастърва във ваната? Да, отивам влясно. Майка ти какво каза? Ето, то тя нямаше. Аз така съм си пускал сон. Боби, я кажи ние какво си пуснахме в Легена. Моронажи и скобари. Да. Ние. 109 печели. Чао! Twitch Fishing Клатуш казва, че Браво! имам штуки. Печелиш Twitch Fishing клатушка. С нашото лого. Аз гледах видеото за На всички по едно. Здравейте! Здрасти! Сега си изтеглете номерче и да видим какво ще ви се падне. Вижкаме този стига като гледам. Време ми е за пенсия. Браво! Това за мен ли е? Да. Супер! Боби, виж каква рисунка, браво! 58, я виж какво ще Ехе! Въдица с макара ти си падна. Въдица с макара. Браво! Ехе, на тебе най-голямата въдица сериозна за щука. Штуки. Супер! Повядай, падат ти се костурски силикони от Golden Catch. На Зеокс. Ще даваш на бати въдицата, нали? Той ще ти даде примамки, как? Трябва да си делите. Не бе, нали, вие сте в един отбор, вие ще ловите без примамки и няма как да ловиш риба. Livingston Wars, браво. Ще ги убивате с примамките роботи. Това само го мяташ и въртиш. Няма какво да сбъркаш. Кои са ви любимите клипове? на прасетата и... Отивам да живея там и друго, няма смисъл да снимам. Отиваме на острова на прасетата. И още какво? И с момчето от бригада на дом. От 7:40. Ние ме заедно качи на снимка в Инстаграм. Така ли? Да. Кога сме се снимали? Туалетната класическо фейс. Туалетната на България Мол. Да. Кога сте ме засекли там? Ей, сетих се. Да. Вие бяхте няколко човека. Да. Това беше топ изненада. Отивам до туалетната и отпред ме изненадаха. Колко човека бяхте тогава?
4-5, сещам се, че... А кой е любимия клип на вас? Швеция също. Швеция защо? Имах хрипи да тя обря. Така ли? Искаш ли да ти дам една? Може да. Може, нямаш никакви проблеми. Аквариум БГ са осигурили рибките, така че ако някой иска да си гледаш... Може ли да ме една? И ти ли искаш? Да. Добре. Айде, На тебе не, защото ще знам какво ще й направиш. Да, верно избра най-красивите две. Супер. По принцип, Цвят печена чушка. планирах да я купя от магазина ще. Така ли? Да ли мислиш да си купиш? Нищо, си вземеш другата. По принцип и двете ще я ги купя. Кога сте ферове на канала? От 2019. Кой е първия клип, дето си гледал? 188. Едно куче там. О, от Twitch-ка? Да. Това е много як клип, тук ще го оставя долу линк в коментарите да гледате видеото с Twitch-ка. Браво! 188 и ти печелиш прималка ли? Супер! Я ми кажи ти кой. Я виж па яка Twitch фишинг шапка. 10 водица! Водица, аз видях водица 10. Браво! Честито! Браво, момче! Пожелавам ти да хващаш много риби. Падна ти силикон на Golden Catch, честито. Някой златна риба иска ли? Следващите трима, как се казваш? Стефан. Ти? Лазар. Здрасти, Мишо Влади. Здрасти. Колко риби сте хванали до сега и какви? Много. Много? Какви? Шарани, закачвал съм сомове и тук те ме постърви. Какви сомове си закачвал? 3-4 кила. Браво, къде? С него, като бяхме един път на Варна, Да, закачих някъде 10 кила сом. браво. Обаче не успяхте да го извадите. Не, той откачи, той взе пулката със себе. Скъс, нали? Да. Следващия път да го хванете. Някой от вас сам да попитам, иска ли златна риба или не? Не, благодаря. Аз нямах... Искаш ли? Да, аз съм акварист. Акварист ли си? Браво. Да поприготвих една. Трябва ли такъв човек за магазин? Трябва ли така? Супер. Най-красивата. Виж колко е яка тая. Във Facebook групата Twitch Fishing след малко ще качиме пост, така че да може да си избирате и онлайн. Гледай 41 печели очила Лич. Браво! Супер! Я ги тествай Я да видя направо. твоя. 95. А я гледай ти какво печелиш. Twitch Аз Fishing вече имам Club. штуки на нея между другото. Мерси. Ти какви риби ловиш? Штука, костур, пастърва. Всичко. Да. Какво дойде? И ти ли си така? Кой е любимия клип на вас? 721. Или гледат всичко? Всичко. Остро на прасъцата. Нали? Тебе ще остава за десерт. Я да видя. 517. Слич! 517 си печелиш. Детска. Ето ти Гледай са, късметче. тебе ти се падна детска улица. 493. Риска на професията. Ето доказателството. Браво! Падна ти се цял сет. Забравих, че ти ме внася самарава. А ти ли ще черпиш? Какво има вътре? Моля остатък да отворим. Може, да, така. Момчета, това ще ви черпи. Инвиктус, макаратика, карабинки, воблер, фурокарбон, платъчка и влакно, всичко. Браво, е! Машина! Машина! Той ли изчерпи на дискотека? Ще намажете и вие. И ние ще дойдем, 7 часа сме във вас. Айде! Ево! Какви сте любимите риби, които ловиш? Штука, шарани и костур. Браво! А някой от вас гледа ли си рибки? Да. Искате ли да ви дам? Кой иска златна риба? Или гледате други хищни риби? Ами, на мен вчера ми умря такова Flower Horn. Боби, той гледа Flower Horn. Да. Вече не. Вече не? Нещо му стана с парното и... И умря? Да, пък моето умря от така паразит. Аз Сисо ни умря. Така ли? Да, ще направим клип по-натам.
Въпреки. Я? Супер, браво, много яка това е. Златна риба? Той бат, цикли. А? Искаш златна рибка? Ти си гледал Flower Horn, па сега златна рибка ще гледаш. Нямам какво да имам. Заповядай. Ти също печелиш Ливингстън, заповядай. Супер. Много риби да ти хване. Ето, заповядай. Заповядай един пакет силикони. Ти печелиш пакет силикони от Crazy Bites. Айде, един от моите Flower Horn. Много благодаря. Щом си гледал Flower Horn и това да го пазиш. Много благодаря. Трябва да си взема, че... Отивай в Аквариум БГ, е тук супер близо до нас. Айде, честито и бързо към вас, че това не издържа за разлика от златната риба. Много благодаря. Моля. Айде, чао пичове. Здрасти. Заповядай един пакет силикони. Печелиш едни силикончета. Охо, Браво. Браво. Късметлия. Спечели очила, я да служи да ги видим. Браво. Ето, заповядай, юнак, ти си печелиш една клатушка от Golden Catch. Кой? Чао пичове. Добре. Здравей, Здрасти. как си? Супер, вие? Много стуто вънка. Ема пак има слънце, на миналия безплатен валеше. Нали сте рибари? Да, няма. Боби, раздаем номерца. Кой ви е любимия вид риболов на вас? Спининга? Спининг, да. Так, Само къде 3 си месеца съм в България, преди бях в Флорида и много спининг там. Ей, какво лови във Флорида? Пикок басове. Стига, бе! Ей! Опа, ще ви покажа едни снимки сега. Я покажи. Гледай бе, човек. Мале. Кажи честно. Имам много такива снимки. Браво, е това мъжкар. Красота, виж каква бубуни И е по-голям от нашия. Шо не донесе един за аквариум? Яш Да ви червено. покажа още. Имам Я много покажи. такива. Ето още пикок. Може ли да спреш звука на телефона? Снук. А на кой е тогава? Снук. Това е на приятел ми Снук. Ей, тия снуковете. Съм го спрел. Я дай да видим. Много такива снимки. Ето пикок басове, много са красиви. Много, много. Кай честно, и снукове, и още какво си хващал? Тарпън. Тарпън. Търпуни ли е? Да, я дай да Браво е машина. Ето един. Виж, това е на вашия гео. Тук в Герман. Аз съм. И то европейски бе, Да. човек. Ай, ти къде отидеш, нямаш празно, а? Ето Тарпън. Ей, търпонче. Браво, бе, момче. Супер, Красота. супер. И там яко на спининг и яко такива риби. Спининг, да. Много готино. Виеш ли, Боби, това е и в Майами? А Monster Mike, засичал ли си го там? Да, аз не съм го виждал. What is your favorite fish to catch? Peacock bass. This is for in our country. This is exotic fish. We have it. I have 3 peacock bass, like half a kilo in my aquarium. Добре. Както има една снимка с него, много готино в един парк до къщата ми. Супер. Той има цяла серия от тия примамки Ливингстън, Monster Mike. Ти ги знаеш, нали? Всички ги знам, да. Що ли става шарни? Къде са? Какви шарни? Има всякакви, има много сиклет, много са красиви. Да. Цихлиди. Те са за паримите, да. Да, къде? Навсякъде, по всеки гео има. Отиваме, тати. Отиваме. Ето тук можеш да видиш и нашите цихли. Ето такива трябва да видиш дали има. Имаме и змиеглави тук. А това снейкхед ли? Да. Я виж, и те съм ги хващал много. Отиваме. Са Коледа отивам. Добре, казал си. През лятото, като е топло, много пикок басове и много снейкхед има. Снейкхед на жаба и пикок басове на силикони. Да, а вие знаете за Ливингстън Урс в щатите са известни. Да. Така ли? Покрай Monster Mike. Всичко, да. Много са готини. Те ги знам. Дойде от Америка, си вземеш американска примамка. А вие откъде разбрахте? От TikTok видяхме. Ще пана една штука на това. Искам да... Ще ходиш ли пак към Америка? Не знам. Да. Може да хода за лятото, да. Добре, да ми хванеш штука и пий колбас на това. Добре. Окей. А вие? Боби, по колко човека пускаш, бе? Здрасти, бе. По 5 ли почнахме, Боби? Тук няма място. И сега късметчетата да видим какво ще ви се падне. На някой от вас със сигурност ще ви се падне. В принцип, цифрените може да ви се падне. Стига подсказа, Борисе. Ето, заповядай клатушка на Сиба, Twitch Fishing цвят. За щуки. Кой ви е любимия клип от канала? 502 печели штукарско влакно. Браво, Плетено. от Филстар.
Как 10 човека? 3, 4. Боби, няма ми правиш пранкове. След малко други. Трима станаха, петима станаха. Боби, и човек, кой е хванал най-голямата риба от вас? Ти ли? Какво си хванал? Шаран 25 кг. Още много хора ли има отвън? Много на улицата. А? О, я виж. Стига. Кой беше 104? Twitch Fishing Цвят Клатушка за штуки, заповядай. Охо, лич сайз. Дай 5. Я ги извади да видим как ще седат. Супер си. Много налено. Има ли големи штуки там? Има, нали? Има доста. Аз един път ловях за костюри, хванах една штука, ама ми се откачи точно пред кефа, дори не ми скъса. Колко е най-голямата штука, която си хваща? Не знам, сигурно не е толкова голяма. 60 см горе-долу. Браво. Кой ти е любимия клип от канала? Малките как ходят с детските валички. Кой? Борис и... Да. Крис, Боби, ела да чуеш кой е любимия клип. Я виж, очила лич ти се паднаха. Супер, браво. Life Target, костурче, това е за штуки, е много добър воблер. 629. Колега, малко над 16 ми се струва, че... Мина! Важ! Въдица! Браво, браво! Колко се падна? Ето, заповядай 739. Воблер на мустат. Вердебрат, той става и за лавраци. Може да си го ползваш и за штуки. Благодаря. Ето, заповядай един пакет силикони на Golden Catch. Гонтата. Гонта минал на мустат пак за штука. За морец. Здрасти. Ето, заповядай една ръчно изработена клатушка. А тея клатушки са сомски, те са ръчно изработени, специално за сом. Те ги купихме и с тези клатушки се зариби реката в Марица, след което, след като съм ги купил, решавам пак да ги раздам. Здрасти! 759 печелиш въдица. Боби! Не можеш да повярваш ли? 198 печелиш Ливингстън. Очила детски лич. Може да си ги смениш в магазина. 176. Супер, благодаря. Каква е тази риба? Тука. Браво, много як. Давайте ги на Кой Патко си има и номер, Добри. че я да видя какво ще ви се падне? Кой номер си ти? 398. Ето, Родителите заповядай. да питаш. Дали си някой рибки? Да, аз. Та хубава златна риба. Сега ще бъде твоя. Само да я по сърка. И който искате. Чакай, тая оставям. 60 литра. Чао, чао. Чао. Моля да рова или не? Рови си. Те са не пише на тях. Не пише, каквото ти се падне. Радо! Ти си късметли. Какво става, бе? Ти ли теглиш, ти трябваше да идваш да помагаш, бе, момче, нали си от екипа? Давай. Аре бързо, бе, брат. Чакай. Айде, че те чакат 500 човека. Давай. Вече 200 мина. Айде, Радо, давай. Аре бе! Радо, дай бе, брат, че няма време. На тебе ти го е дал. Пак извади кьоровото, човек. Браво, бе. Ти да си ли взимаш по жопки? Да, казай. Я да видя кой номер ти се падна. Ало. Да ти го дам ли, Бог? Няма. Ето, заповядай един пакет силикони. Говори. Добре. Заповядай. Тия в буркан няма да оцелеят. Трябва да им купите аквариум. Той баща ти има. Има. Няма ли? Нали гледахте ни риби? Нали ти бях дал каракуда преди времето и той ми се разсърди? Айде, Светли, да ме прощаваш, ама като не идваш тук с детето, сега ще взимаш аквариум, аз ще ти кажа откъде. Ти не и награда в тебе? Имам. Пак ли сърдиш? Не. Какво става? Кой ли си за рибишко? Кой е с номер 2? Ти ли си с номер 2? Я да намерим номер 2. Честит! И печелиш Invictus. Браво! Чай, честит! Штукарка! И ти ли спечели? Заповядай! Браво! Честито! Golden Catch! Супер! Много хубава бъдица. Та е универсалка даже. Браво! Дай 5! Честит! Браво! Супер! Как му ти тича на свичера и цвет. Разбира се. Между другото ти направих. Да ги напресли, защото
когато си взимах бокса. Така ли? Те са в магазина. Да, ще им дам ти. Супер, после ще го покажем и ще го снимаме. Ти си фен на щуките? Ей, с щука. Браво. А ти? 16 въдица. Кой спечели въдица? Браво. Филфишинг, мустик. От таква спортен въдица филфишинг. Тая е за американски пастърви, сега ти я и давам. Моля. Айде, доволни ли сте? Да. Една ли? Може, разбира се. Какво ти се падна? Сам си го намери, сам си го... Браво! Ако са ти големи, можеш да си ги смениш в магазина с други, каквито си харесаш. Ей, кой спечели въдица? Въдица ли спечели? Браво, честито! И то каква бъдица? Invictus Twitch фишингската въдица. Много Браво! Радо, ти ли му беше на късмет? Абе, Радо, и аз спри да раздаваш, бе, само въдица. Идва да те рисуват. Още една въдица. Здравейте! Да, разбира се, елате. Значи обадили са се, че има откриване на нов магазин на Рибарски. Има голямо струпване на хора. Да? Нищо няма какво да предприемем срещу вас. В момента въпросът е просто ако може някой от вас служители да излезе да обясни на хората да по-страни да стоят, защото пречи на движението. Да, а то пък движението и без това е сложно. То тук да, и без това си е по принцип да трудно. А те го затвориха. Да не са към улицата, да. Извиня, просто не очаквахме да стане такъв проблем. Хубаво, че е станало толкова да има хора. Да има към магазин. Да, те понеже са безплатни нещата, заради това има интерес. Иначе няма. Добре, само да кажем, елат, за да го кажем. Да. Извинете, може ли да се дръпнете в страни или от тук да почва опашката, за да не пречим на движението? Здрасти. Айде, чао, арестуваха ме, тръгвам се. Ето насам, пост. Бе, утре, като ме пуснат 24-ка, ето тук просто застанете, отвътре наредете се пак на опашката, за да не пречим на движението. Ето тук отзад на паркинга и така да върви опашката, за да не пречим на движението, защото ще се обадят пак и ще трябва да прекратиме събитията. Чао, благодаря и извинявам се. По-страни ще ме арестуват. Здрасти, дай да се снимаме преди да влезеш. Какво стана, бе? Само въдици, колко въдици? Радо, спри да раздаваш, брат. Жаба за щуки. Браво. 138. Очила Лич, да. Я гледай, очила Лич. Заповядай. Има ли? Ваучер 50 лева за магазина получаваш. Може да ходиш да си го осребриш направо, да си избереш нещо. Това е подарък. Браво. Може, разбира се. Още един Invictus. Заповядай. Много ли да ти фане. Мерси, Миша. Браво, може, разбира се. Чакай, тук е ела за снимка. Това някой спечели въдица. Още един Invictus. Браво, честито. Късметлия, дай 5 точки. Тази си от нашата въдица с нашото лого. Twitch Fishing Box. Браво, най-накрая. Кой спечели Twitch Fishing Box? Браво. Той. Я да видим какво ти се падна. Я виж колко много примамки. Ти ли беше 107? Браво. Кой беше 107? Ти ли беше? На Филип Ето, заповядай. Много риби да ловиш. На Филип не беше ли номер 190? Този. На кой? На кой беше този номер? На Филип. Негов. Да, аз на другото дете го давам. Не, това на кой е? Да. Да. Моля. Не беше така. Нищо. Така ли? Да, обратно. Кой номер беше ти? Знаеш, това е неговото. Това е 66. Да, това беше на древния. 66 номер. Аз съм 99. Не, ти си 107. 66 номер, аз бях номер 4. Кой е 66 последно? Той. Да, 66 е. И аз го видях. Така е. Значи е така. Ето ти си 107. Не беше така. Всичко чухме, просто обърнахте палачинката, не е окей. Малкият беше с това и сега го обърнахте. Кое му се е паднало на малко? Ето това му се падна на малкия и в този момент. Чакай, къде са кутиите? Ето, заповядайте една кутия. Заповядайте. Ето така, няма проблем. Ето спечели, аз само ще взема номерчето. Просто бързате да кажете, Да, че готово. Окей, няма никакъв проблем. Ето, има си кутия малкия, няма проблем. Радослав Колев, 277, който е хванал костур, печели този Ливингстън. Дай го. Хоп. 107. Благодарим за инициативата. Моля, ела да се снимаме. Ето заповядай с подаръчето.
Супер. Кажи, Силикони. тати, колко от само филста. хванахме на Twitch Fishing Day? 10 общо. Леле, 10 сома. От тези африкански. Тя 3, сина ми 3 и аз 4. А те много дърпат, тия африкански. За 3 часа 10 сома. На какво ловихте? На кебабче ли? Много яко. Какво? На кебаб? На черен. На черен дроб. На дробче, да. Супер. Благодаря. Чао, чао. Чила, заповядай. Какви риби ловиш ти? Заповядай. Кой те научи? Браво на тата. Стисна ръката. Да. Охо, на румбата любимата въртележка. Гледай, бачо, Румен. Пезони Мишелч от Аква Спорт. Пизонката. Не хванеш ли нещо, слагаш и ще хванеш със сигурност. Чули, Ватко, ти, Рубен, какво вика? Ай тук да каже на микрофона. Когато не ловиш с нещо друго, слагаш пизончето, както му казвам, и ще фанеш със сигурност. Да знаеш. Браво, това е късмет. Супер, браво. Радо, ти на кой раздадеш, само бъдици се падат. Браво, честит. Вече не е пловкарка. Сега ще си има и спининг, може да я водиш за пастърви на платеното. Колко си висок? 25. О, човек. А, ти какво хапваш? Тренираш ли някакъв спорт? Баскет? Къде тренираш, браво, аз Добре, за първи път да видя. мой човек. Ти заради това не си станал баскетболист, виж такъв си нисък. А той ми обещава да идва да снимаме клип, да си докара бъдица. Кажи му другия път, обещано, тук пред 10 000 човек на лайф. Да дойде, защото той има какво да разкаже. Той баща ти е от old school спинингист. И голям да порасте. Виж такъв готин подарък. Цинк, цинк. Искам само да ви кажа кой ме натопи пред полицията. Така, кой е собственика на магазина, викам на кой магазин, той вика на този. Това е оня там. Ти без това да покриеш да кажеш, че го няма и ти ме натопи мен. И той ме гледаше странно човек. И на границата им път ме натопи, щяха да ме заключат. Тогава на границата беше епично. Той снима да покаже на майстора си на къщата, че тръгва към Гърция и са го видели граничните. Идва нашия ред да минеме границата и те казват, кой снима? И той вика, той има YouTube канал. И он вика, 10 000 глоба и 24 часа. 10 000 евро. Да, а той снимаше, ама той си мисли, че ни познаха, понеже миналия път граничните ни разпознаха и си мисли, че е пак оне. Ма този път ще... Това е известие, Той снима, вика, той снима. Теглиме онлайн хората във Facebook. Марко Цибров, 299. Добри? 299. Ливингстън. Опа, печели си Ливингстън. Още една примамка от Ливингстън заминава. Само пишеме на Марко, да се штракнем, да му пратиме, че е спечелил. Готово. Ето това е за тебе. Това е най-якия подарък, дето съм получавал. Виж каква штука и виж зъбите. Супер. Много са готини. Всичко съм го направил сам. Повядай. Примамка роботче. Ето ти още един стикер. Благодаря. И да си имаш и един син. Да лепнеш на тати на телефон. Благодаря. Моля. И на кола. Колата други на телефона. Ето го таткото с рибката, дето я върнаха, ама като не издава. Порадвахме се на рибката и сега я връщаме. Гледай сега, синът ти не знае как се казва канала. Кажи ми поне ти. Да, изложи. Twitch Fishing. Не бе, твоя. Съковачев, фитнес програми и диети. И там има мотори, балканчета, веспи, фитнес. Ти си как бате Сашо. Един лайк и се абонирайте за канала. Тук ще го изпишем. Ама право съм като бачи Сашо стана напоследък само. Това го дължа на него. Не, аз с лъжица не му слагам в устата. Но за лятото гарантираме, че ще сме с плочки на корема. Обещано, да. Дай на това момче си изтегли едно номерче. Едно номерче да си изтеглим. Теглиш ли, брат? Си тегли, бе, той е под 16. Кой ти е любимия клип? Там с шибучицата, където хващаше тази бялата риба. Птица. Браво. А да ще ти е? Мишо. Да ще ти е Мишо. Браво. Страшен късмет. Супер, браво. Тя е най-голямата фенка. Да. Кое ти е любимото видео? Там, където се даваш с детето. С Боби. Да. Така ще го направим и с кукичка. Те научи да ловиш риба. Ти ли обучаваш? Браво. Аз теб се научи. В твоя канал никой от семейството не ловеше риба.
Да. От YouTube канал. Браво! Виж какъв хубав воблер ти се падна на Мустап. Супер! Пазихме обещанието и по случай 100 000 абоната раздавахме над 500 награди до сега, а продължават да идват хора. Здравейте, заповядайте! Изберете си късметче. Дойде по-късно, не се реди на опашката. Човек, кое вика, то Румен съм го бил като малък и кричава ти ви запозная пак надолу. Някой да бие Румен. Не може да Примамка с звукова система. Като я потопиш и издава звук. Айде, каза си! Ето и едно за телефона на татко му да се сложи. Магически ще го лепнем. Мерси. Моля. И розови водички за майките. Има. Оттам в магазина има. Да. Радо, още ли ядеш, бе? 2 часа. Базикам се, бе. Яж, бе. Радо е 2 часа обедна почивка. Вика да работя в Twitch Fishing. Екстра ще пасне. Арам да лота петица черни. Ходи ги тествай в ръката. 69. Браво, бе. Това е късмет. Може, разбира се. Ти кой си? 293. О, 302. Я да видя какво ти се падна. Супер награда, браво. 32. На тебе ли? Браво, дай 5. Супер, и на тримата им се падна. Ти кой си? Браво. Теги си от тука. За всичко, я. Имаш за кефали, за костури, за штука, имаш за всичко. Очилали ти се паднаха. Супер сте. Браво. Радвам се. Видите ми душата, ние директно от Казанлък идваме. Така ли? На косъм. На косъм направо. Да. Ще забавим нещо. Супер награди. Очилата, ако не му станат, може да си ги смени там с каквито иска. Каква хубава примамка ти се падна. Как се сме, гледай. Браво. Джон Дори, една риба. Аз Джон Дорите пробвах да хвана в Хърватска, виждахме ги на сонара Джон Дорите, обаче не можахме да ги хванем. На 90 метра. На 90 метра ли ги хванах? Въпреки, че пише, че трябва на по-малко. Гърция, да. Красива и много вкусна, да ти кажа. Да. Аз поне съм хирург и заколих специално, те ми казаха как се чисти. Да. Си я очистих и си я нагласих. Това е Джон Дорито. Браво, спечели си въдица Инвиктус. Преди 300 милиона години. Преди 300 милиона години е била жива. Стига. От тогава живее тази риба и оцеляла. Да, праисторическа, като хлебарките, вечно живи. Вечно живи. Тая риба. Спечели си аквариум от Аквариум БГ. Цял аквариум. Заповядай. Благодаря много. Вътре си е с лампа, има си помпа, абсолютно всичко. Ще ставаш акварист. Благодаря много. Искаш ли да ти дам и една рибка от нашите, дето си ги отглеждаме ние? Ти гледал ли си клипа с тия рибки, дето си ги отгледахме от бебета, дето ги купих всичките от такива малки? Може да го видиш в TikTok. Чао! Ето, заповядай. Благодаря много. Честито, браво! Хора, благодаря на всички, които ни подкрепиха. Това са от Live Target хората, нашите колеги ни подкрепиха, от Лич ни подкрепиха с 50 чифта очила, дигитална агенция Lumos, които ни правят маркетинга и те също ни подкрепиха, като купиха салмота. Отделно нашите приятели от Ливингстън от Америка зарадваха супер много деца днес. Геле Капацитето, Aqua Sport N дадоха супер много награди дадоха и Philstar от Crazy Baits, нашите приятели от Crazy Baits, които правят силикони в България, и Геле Капацитето също прави клатушки, които са ръчно изработени. Golden Catch дадоха също въдици и доста примамки. Стана много интересно благодарение на всички вас, които ни подкрепиха. Отделно Аквариум БГ. Хората си спечелиха аквариуми, кефиха се супер много на рибките и не на последно място най-големия дарител Twitch Fishing. Раздавахме яко въдици, спечелиха се доста инвиктуси, всъщност остана само един от 10 инвиктуса, Twitch Fishing боксове, грамадните боксове, които зарадваха много децата. Стана мега якото безплатно магазинче. Даже смея да твърда, че стана американски стил тип Mr. Beast. Щом дойде полиция и блокирахме булеварда, вижте колко хора ни чакаха. На 200 000 абоната правиме пак, така че не забравяйте да се абонирате и споделяйте този клип да стигне до максимално повече хора. Ай!